Здравейте! Днес ще се разходим из някои емблематични места из София. Компания ще ми прави Виктор Топалов, един млад човек с интерес към историите от стара и бухемска София. Отиваме да се срещнем с него. Здравей! Здравей, добре дошла! Намираме се пред Народния театър, едно наистина много емблематично място за София. Какво ще ни разкажеш за него? Има нещо, което може би малко хора знаят, за градската градина, в която се намира и самия Народен театър. Той е кръста на патриарха на българската литература, на Иван Вазов, който живее недалеч от тук, на улицата, носеща днес неговото име. Той често разхожда тук в градската градина своето кученце и при една такава разходка в една будка за вестници среща и Тодор Чипев. Тодор Чипев тогава държи само това малко място за вестници и списания, но по-късно, след тази среща, той се превръща в първия издател на романа Подигото на български език. Каква случайна среща? Която променя живота и на двамата. Абсолютно живота му. Страхотно. А кое ще е следващото място, на което ще отидем? Отиваме към бившото кафене България, което се намира само на 100 метра от нас. Добре, да тръгваме. Ето, че се намираме на ъгъла на улица Аксаков и улица Дякон Игнатий. Това е било място, на което са се събирали, бих казал, почти всички представители на интелектуалния елит в периода от преди Първата световна война. Това е място, на което, може би единственото място в България, даже на което Иван Вазов и представителите на Кръга Мисъл са споделяли едно пространство. Има една много интересна история, която може би се е случила именно тук. Иван Вазов е бил известен с това, че много шумно е пиел кафето си. Много шумно е сърбал кафето си. Това е важно уточнение, защото един ден доктор Кръстев, създателя на Кръга Мисъл и редактора на списание Мисъл, му казва: Вазов, много шумно го пиеш това кафе, бе. Той казва: аз не го пия, аз го сърбам. Това е място, на което е било любимо на Пенчо Славейков. Той често е играе от тук шах с твоите другари. Всъщност, сградата е със стратегическо разположение, защото тези прозорци се намират и от двете страни на сградата и така минувачите могат да погледнат навътре, за да видят какво правят техните любими писатели и поети, а пък авторите, които седят вътре в кафенето, могат да погледнат навън, за да намерят вдъхновение за свои следващи образи в някое стихотворение, разказ или роман. Може да погледнеш. Какво има сега вътре? Ето така изглежда днес кафене България. Следващото ни място, следващото ни спирка. Точно така. Едно любимо за мен място с тъжна история, още един прочут Софийския ъгъл на царя и Раковски. Тук се намира сградата на сладкарница Цар Освободител, по-познат като писателското кафене. За съжаление, през 70-те години то е разрушено при спорни обстоятелства. Твърди се, че може би една от причините е била да се отвори гледката към руската църква, но една от другите, може би по-разпространена теория, е била, че то е разрушено, за да може да се изтрие паметта за културния елит на царска България. Има какви ли не истории, свързани с мястото, но една от любимите ми истории е свързана с това как те са успявали да привлекат клиенти. Собственикът е бил много предприемчив. Това, което е измислил той, е да популяризира така наречените кафета синджирлии. Легендата е била, че когато в присипването на кафето се образуват балончета по чашата, това означава, че този, който пие кафето, ще има късмет, пари и щастие. Тази легенда е била популярна в Стара София и всъщност собственика на заведението е решил да популяризира мястото като това с най-много кафета синджирлии. Това обаче се оказва, че не е ставало случайно, а келнера специално е взимал сламка, с която е правил малките мехурчета, с които е успял да привлече не един или двама гости. На кой би любимо това място? Кой, ако се върне назад във времето, ще открием тук? В момента на пръв прочит мога да се сетя за скулптор Андрей Николов, сещам се за Александър Балабанов, Яна Язова, Елисавета Багряна, Йордан Йовков, Елин Пелин, които разбира се са сядали на различни маси. Грешно е да се смята, че те са били близки, заради това, че са писали разкази по еднакво добър начин. Напротив, те са имали голям скандал между тях и тук в писателското кафене те са го демонстрирали най-явно. Всъщност Елин Пелин и Йордан Йовков са само двама от големите писатели на това време, които посещават това място. Интересното е, че това е може би единствената локация, която намира място в мемуарите на всички представители на културния елит на България от времето между двете световни войни. Боже, само да си представим каква творческа енергия е кипяла там. Разбира се, така е.
Още като ученик ми разказаха една история за разрушаването на писателското кафене и за факта, че много софиянци, които знаят тази история, в знак на протест не сярат на пейките, които се намират в градинката, защото искат да кажат: ние не искаме градинка, ние искаме писателското кафене. Откакто чух тази история, аз съм един от многото, които целенасочено не сяда на пейките в градинката. От сега нататък и аз вече обещавам, няма да сядам никога на тези пейки. Ти всъщност кога започна да се интересуваш от история? И тези любопитни истории от стара София. Ами аз съм роден в София и още в гимназията имах възможност да попадна на добър учител по история. Тя ми разказа интересни неща, свързани, разбира се, първо с България. По-късно обаче попаднах на правилните хора, които започнаха да ми разкажат своите спомени. Разбира се, започнах от моето семейство, от моите баба и дяро, от моите майка и баща, които разказваха за това какво всъщност е била София от по времето на тяхната младост. Във втори, трети курс като студент в Софийският университет започнах да чета книги за София. Започнах с една, втора, трета и от тогава насам не мога да спра вече 4 години, като намерих начин да превърна този интерес и в работа. В рамките на 2 години бях част от екипа на Регионален исторически музей София, бях екскурзовод там. И това беше всъщност едно от големите вдъхновения за мен, защото имах достъп до библиотеката на музея, която беше като една съкровищница за мен. Сега създаваш и книга, посветена на тези бухемски истории. Да, за нея. За радост имам много добър екип, с който съм много горд. Самата книга е израз на нашето уважение към това време, към израз на любовта ни, към годините на Стара София, които аз обичам да наричам златния период на София. Именно този между освобождението и края на Втората световна война. Историите за този период изобилстват. Това, което ние сме направили, е, че сме избрали нашите любими 35 истории, които сме поместили в тази книга. Страхотно! Ще видим ли и следващото ни място? С удоволствие. С удоволствие. Имаме специална глава, насочена към хората, които се интересуват от легенди и митове за града. Така че следващата ни спирка всъщност е едно легендарно място поради няколко причини. Ще разбереш защо. Намираме се в градинката Кристал. Всъщност нейното име е градинката пред военния клуб, тъй като военния клуб е точно до нас, но разбира се, позната на повечето софиянци като Кристал. Обаче нещо друго има тук, което според мен е много интересно. Именно този изкоп, тази дупка в сърцето на града. Каква е тя, защо се е появила? И съм сигурен, че ако попитаме 10 човека в София, те може би знаят легендата за това, че в миналото тук е паднала бомба, която се е взривила и е създава този изкоп. Обаче никой няма да ти каже кога е паднала тази бомба, как просто е останало така, защото истината е малко по-различна. Намираме се на мястото, на което е трябвало да бъде построена Народна библиотека и музей. Още в навечерието на Първата световна война се организира конкурс с тази цел. Тук да бъде изградена такава важна сграда, точно срещу военния клуб, в центъра на София. Прави се конкурс, одобрява се проект, даже се прави изкуп за тази сграда, но с идването на Първата световна война строежа е замразен и така и не се реализира, тъй като след края на войната не достигат средства и се взема решение за построяване на Народна библиотека на място, на което се намира и днес, години по-късно. И така, тук бомба не е падала, ами просто е правен изкуп за една прекрасна сграда, която, за съжаление, не е реализирана. Благодаря ти много за тази интересна разходка. Надявам се, че сме успяли така да заразим с любопитство и нашите зрители, и те да научат и да прочитат малко повече за тези толкова много интересни истории, които крие София.